Уважаема госпожо изпълнителен директор на фондация Работилница за граждански инициативи, уважаема госпожо директор на връзки с обществеността на Еврофутбол, скъпи спортисти, треньори, родители, журналисти, приятно ми е да ви кажа добре дошли в музея на спорта. Лаская се от мисълта да употребя думата традиция, защото вече за четвърти пореден път се събираме в залата на музея, за да можем да отличим най-добрите проекти, които бяха представени, за да могат нашите млади спортисти да получат финансиране за тази година. Бих искала да подчертая, че ми е наистина приятно, че наред с историята на българския спорт, която в голямата си част е събрана тук в тази зала, ние сме домакини и на събития от подобен характер, където се събират младите, перспективни, заслужили спортни таланти на България. Да ви призная честно, след церемониите, които имаме тук в музея, следя изключително така прецизно младите таланти, които тук са получили своето признание, как се развива спортната им кариера нататък. И много ми е приятно, че голяма част от тях сега ми идва на ум името на господин Кирчев, който завоюва големи успехи през изминалата година. Също така и други спортисти се представят изключително успешно в спортовете, които представляват. Надявам се, че и тази година авторитетното жури е отличило най-добрите проекти, които са представени пред него. Днес вие публично, което ще бъде един стимул за вас, ще получите символичните си чекове и онези от вас, които са отличени, ще имат една здрава, защото това е най-важно за всички спортисти, една здрава и много успешна година. Без всякаква куртуазия, бих искала да се обърна към двете дами, с които вече 4 години поред работим по отличен начин, да им благодаря за честта, която ни оказват, именно тук в музея да се съберем, за да дадем старт на новите добри млади спортисти на България. Благодаря ви на всички, които сте отделили от времето си, за да бъдете тук сред нас. Благодаря на така доброто присъствие на колегите от журналистическата гилдия и ви пожелавам приятни минути в музея на спорта. Благодаря ви. Сега с удоволствие предоставям думата на госпожица Елица Иванова, директор на връзки с обществеността на Еврофутбол, която ще открие и ще води церемонията. Заповядайте. Добър ден на всички. За мен е огромно удоволствие да ви приветствам с добре дошли на нашата официална церемония, с която обявяваме спортните таланти на Еврофутбол за 2015 година. На спортните таланти добре е дошли в семейството на Еврофутбол. Надяваме се да усещате нашата подкрепа през годината, защото ние заставаме до вас, заедно с колегите от Фондация Работилница за граждански инициативи, с които работим по тази програма денонощно и в изключително партньорство. Благодаря в самото начало на представителите на групата на съветниците. Покланям се пред вас за съдействието, за неуморната и безрезервна подкрепа, която ни оказвате с вашето оценяване, защото наистина е изключително трудно измежду всичките кандидатури, които получаваме всяка година, да преценим кой заслужава повече или кой заслужава по-малко. Искам да кажа, че по принцип това е доста трудно и много пъти е почти невъзможно. В тази връзка искам отново да напомня на всички вас и най-вече на колегите журналисти, които ще предадат тези мои думи на хората, които се интересуват от програмата, че това е програма, която
не оценява кандидатурите по постижения. Защото постиженията в различните спортове имат различна оценка и различна стойност. Дали са постигнати в мача върза, дали са постигнати в старша възраст, дали са постигнати за младежи, мъже и жени. Това държа да го кажа, защото за поредна година имаме така неоплаквания, защо са избрани едни, защо не са избрани други. Това е нормално, защото в крайна сметка това е един конкурс, при който няма как да бъдат финансирани и отличени абсолютно всички. Аз съм изключително доволна от факта, че виждам толкова много хора тук, което е ясно, ясно доказателство, че програмата търпи развитие и че тези хора, които сме подкрепили до момента, им е дадена една увереност и една подкрепа, от която те имат нужда, защото знаете, че българският спорт в последните години изпитва остра нужда както от финанси, така и от увереност, която спортистите да получат, че някой вяра в тях. Ние вярваме в вас, спортисти. Искаме да ви кажем, че през цялата следваща година ще бъдем плътно до вас, и в добро, и в лошо. И се надяваме да имаме повече поводи да говорим за вашите успехи, за нещата, които сте постигнали през годината, да могат колегите журналисти да ви популяризират, за да може да вървите напред и да прославяте България. С тези мои думи искам официално да кажа, че нашата церемония е открита и ще последва една така хубава част, в която всеки един от вас ще получи своите символични чекове. Но на първо място искам да извикам госпожа Катя Иванова, за да й подаря ето този календар, който направихме с миналогодишните спортни таланти, който е с техните подписи. Миналото година са 33-ма. Подаряваме го на Музея на спорта и се надяваме се всеки един от тях да стане поне най-малкото европейски или световен шампион, защо не и олимпийски. Благодаря. Благодаря за жеста. Разбрах от Елица, че има само такива 10 календара и за нас е чест музея да го притежава. Благодаря ви. Последно, което ще кажа така в хода на съвсем официалната част в самото начало, е да кажем, че освен на финансирането, което осигуряваме на спортните таланти, ние ги подкрепяме и с екипировка, и също така и с чрез медиите, чрез популяризирането им на техните успехи. И този календар е едно от доказателствата, защото всичките спортни таланти през годините заслужават да бъдат почитани по този начин. Още един път добре дошли. Надявам се да не се притеснявате, защото така, искам да ви кажа, че с тези, с които не се познаваме, ще си станем приятели, а с тези, които се познаваме, вече знаем как върви програмата. Сега искам официално да предоставя и думата на госпожа Илияна Никола, която е изпълнителен директор на Фондация Работилница за граждански инициативи. Илияна, заповядай. Добър ден! Добре дошли на всички вас, които направихте възможна тази церемония, защото без кандидатите за спортни таланти ние на практика нямаше как да осъществим една такава церемония, но също така искам да започна с благодарностите. Искам да благодаря на онези 40 човека, членове на групата на съветниците, които наистина бяха изключително полезни и предоставиха наистина професионалната си оценка. Благодаря ви. Надявам се в следващата година да имате възможност отново да участвате. И преди да кажа няколко думи за програмата, тук съм си приготвила едно лище, не защото не мога да мисля, защото исках да ви кажа няколко цифри. В четвъртото издание на програмата ние получихме 213 кандидатури,
На общо до сега в тези 4 издания имаме 500, над 570 кандидатури. Сами можете да прецените доколко много спортисти сме успели да стигнем, доколко популярна е станала програмата и колко търсена. Това за нас е едно призвание. В четвъртото издание на програмата имаше няколко промени и е важно да кажа, ние за първи път въведохме една нова възрастова категория, категорията до 16 години, което значи, че започнахме да мислим за следващото поколение спортни таланти, такива, които имат възможността да се развиват професионално на един по-късен етап. 40-те човека на групата на съветниците са най-големия брой членове и той беше обусловен от нуждата ни да оценим всичките тези 213 предложения. 966 068 лева е била търсеното финансиране. Почти 1 милион, което означава, че наистина има нужда от такива програми, има нужда от такава подкрепа. Още една цифра ще кажа, 23 медийни партньори. Благодаря на медиите за това, че оценяват програмата и за това, че я подкрепят. И не на последно място, тази година, за първа година, ние имаме партньор извън Фондация Работилница за граждански инициативи и Еврофутбол, които стоят в основата на програмата, и това е Националната спортна академия, за което също благодаря. Това е едно признание за програмата. 25 спортисти ще наградим днес и ще ви ги представим. За първи път, откакто програмата съществува, т.е. в нейното четвърто издание, ние имаме интересно съвпадение брат и сестра и брат и сестра близнаци. Т.е. имаме две двойки братя и сестри, което за нас е важно, което показва, че освен всичко друго, групата на съветниците оценява много внимателно кандидатурите и независимо един от друг са стигнали до единомислие в това, така че това е признание и за кандидатите, и за оценителите в групата на съветниците. Извън тези цифри, едно нещо, което мисля, че е изключително важно, е програмата и участниците в програмата на практика стават приятели. И има хиляди проявления в това. Аз се вълнувам винаги, когато раздаваме чековете, но много повече се вълнувам тогава, когато изпращаме поредната група спортни таланти, което обикновено е в края на календарната година. И тогава наистина виждаме смисъла на нашата работа. Тогава разбираме кой какво точно е постигнал, как го е постигнал, какво ние сме успели да допринесем за това. И това, надявам се, тази година, през декември, наистина да покажат спортните таланти това, на което са способни. Пожелавам им здраве, защото то наистина е най-важното, но също така им пожелавам и постоянство, защото здравето е изключително важно, но постоянството е, може би, най-важният фактор. Последното, което искам да кажа, е, че подкрепата, която Еврофутбол предоставя, е финансова, да, но тя е много отвъд това. Днес тук гледах, защото ние имаме и стари, т.е. имаме спортни таланти, които сме подкрепили и миналата година. Гледах пристигането на тези хора и виждах как едни приятели се срещат с други приятели. И това е важното. Мисля, че програмата е за приятели, които работят в името на една кауза и тя е развитието на спортните таланти, на потенциала на младите хора в България. Благодаря ви още веднъж за това, че сте тук и ви благодаря за това, че чрез вашето участие тази програма става възможна. И разбира се, благодаря на Еврофутбол, защото в едни доста трудни икономически времена за четвърта поредна година да подкрепяш една кауза и то с значителни финансови средства е нещо, което всички ние би трябвало да оценим. Благодаря. Развълнуват се отново. Признавам се, благодаря, Илияна. Преди да извикам първия колега и член на групата на съветниците да награди по азбучен ред всеки един от присъстващите спортни таланти, едно последно изречение. Скъпи спортни таланти, ние изключително много искаме не само да постигат успехи на спортния терен, а и да постигат успехи в живота. Искаме чрез тази програма да израствате и като личности. Ако можем чрез нея да ви научим
как се пишат проекти, как се кандидатства по програми, какви да бъдат взаимоотношенията между спонсор, фондация и съответно вас, ще бъдем много доволни. Имайте предвид, че наистина в края на годината това натежава и оказва влияние. Защото всеки един от нас като личност трябва да търпи развитие, за да може в своя живот да постига успехи. Така че се надяваме да ви помогнем и в този ваш път. Сега моля колегата Ивайло Стиманов, който е главен редактор на вестник Еврофутбол, да заповяда, за да награди първия спортен талант. Искам да поканя на сцената Владимир Владимиров. Всички и най-вече на Еврофутбол, защото с този чек ще ми сбъдат всички мечти. Благодаря ви. Може да заповядате. Както видяхте, на всеки един чек пише името на съответния състезател, в какъв спорт се състезава и сумата, която е определена за финансиране. Сега ще поканя един от членовете на групата на съветниците, който специално изказвам за поредна година благодарност, Снежана Иванова от Вия Спорт, за коректността, за това, че винаги и ти, Снежи, и цялата медия сте зад гърба ни. Много ви благодаря и заповядай. Здравейте на всички! Имам удоволствието да награда Грета Банишка. Докато тя идва, искам само да споделя, че това наистина е момичето, което Вие Спорт може би откри точно преди 4-5 години, когато е стартирала програмата и на която следим много внимателно резултатите и смея да твърда, че наистина заслужава тази подкрепа. Защото мисля, че с този чек ще мога да осъществя мечтите си. Благодаря ви. И ние благодарим. Следващият, който ще го повикам тук, е един наш колега, с когото имам честта да се познавам от доста години, когото успява да накара всички ние да мислим за леката атлетика по друг начин. В последната година и благодарение на програма Спортни таланти беше създадена специална рубрика, която представя младите спортни таланти на България. Един изключителен професионалист и един изключителен човек. Рая, заповядай. Рая Иванова от Спортал. Да кажа на всички спортни таланти да преследват мечтите си до край и да вярват в собствените си възможности. А на сцената може да излезе Даниел Караколев. Всички и с тази помощ може да изпълня целите си за тази година. Ще стане по-разговор ли, обещавам. Идва ред да представя още един наш колега, с който така, мога да кажа, че научавам преди всички новините, и добри и лоши.
един човек, който пренесе любовта си към спорта като състезател, към любовта към спортната журналистика. Искам да ви я представя тези, които не я познават. Казва се Яна Ксова. И запомнете я, защото тя е много плътна до вас като постижение и като професионалист. Здравейте и от мен. Ели, благодаря за хубавите думи. И искам да поздравя екипа на Еврофутбол, че продължавате да търсите спортните таланти на България. И тази програма не само съществува 4 години, ами се развива непрекъснато и търсите начини да бъдете по-обективни към оценяването. И както Ели вече каза, че екипът на Еврофутбол се стреми да ви научи, скъпи спортисти, и на нещата от живота, аз искам да ви поздравя, че сте избрали вече най-елитното и най-класното училище, житейско училище спорт. Сега при мен може да дойде Даниел Николов. Искам да благодаря на Евроспорт и на всички, които подкрепят спорта и да продължават да правят такива неща. Благодаря. Следващият, който приканвам да дойде да връчи чек, е колега от агенция БГНС, Георги Петров, с благодарност за подкрепата, която ни оказва агенцията и в медийното партньорство и в оценяването. Ето, Жоро, предпочете днес да бъде с нас, а не на лекар. Надявам се, че тази година лошите новини ще са съвсем малко и всички вие ще ни носите много радост. Успех и желание. Слава Георгиева, академично време. Искам да благодаря на Еврофутбол за помощта и да пожелая на всички спортни таланти много успехи. Деси е един от 8-те спортни таланти, които финансираме за втора година. Предполагам, че повечето от вас знаят нейните успехи в Скифа. Стискаме палци тази година да се представи още по-добре, ако има накъде. Може би една европейска титла, Деси. Би ти прилягала добре. Сега каня колегите от Българското национално радио. Първо Светослав Костов, който е тук сред нас от самото начало. Благодарим за тяхната подкрепа и той ще връчи поредния чек. Благодаря. Само ще кажа, чувам тук моите спортисти, че казват, че имат мечти. От тук нататък, мили деца, ще използвам тази дума, няма мечти от вас, искат резултати. Димитър Ганичев, сноуборд. Искам да кажа колко много се радвам, че съм тук и сега, на това място. И да благодаря на Еврофутбол и на всички, които ми помогнаха, защото това ще бъде наистина един много голям тласък за мен. Благодаря ви. Искам да ви кажа така извън думичките, които се опитвам да кажа, че в хода на всяка една година, която правим спортни таланти, всеки път, когато някой от тях направи нещо, което ме кара да се чувствам горда, се чувствам точно по този начин, който изпитам в момента. Една гордост, една удовлетвореност от работата, която вършим. И също така, да, наистина, чакаме резултати, но те не са на първо място. За нас е по-важно да има развитие. Ако успеем да помогнем на спортните таланти през годината да имат развитие, това значи, че всички ние, тук, които сме в тази зала, работим в правилна посока. Защото шампион не се става за един ден, всички знаем. Кръстина Иванова,
Следващата, която да връчи чека, както вече споменах, колеги от БНР. Здравейте и от мен. Честито на всички, които попаднаха тази година в програмата. Повярвайте, не беше лесно от всичките подадени кандидатури да отсеем тези, които сте тук. Аз пък ви пожелавам да изпълните най-малко това, което е в проектите ви и да стигнете отвъд това, което сте заложили. Дай Боже да сте здрави и наистина на края на годината да ни зарадвате с много успехи. Нека да дойде при мен Ивайло Иванов, джудо. Всички. Искам да благодаря на Еврофутбол, организацията Еврофутбол. Нека не спират да помагат на български таланти и ние да не ви разочароваме. Благодаря. Благодаря на Ивайло. Следващите, които ще бъдат представени чрез своя ръководител на спортната редакция, са ТВ7, Мартин Томанов. С благодарност за подкрепата, която оказва телевизия ТВ7 през годините, в които е наш партньор. Благодаря, Марти. Поздравление и за Еврофутбол, за фондацията. С удоволствие четах всички кандидатури и това, което ми направи впечатление, че тази година са все по-мотивирани, все по-издържани. Явно, че конкуренцията ви кара да ставате по-добри. Успех на всички. Здравко, тренер. Тонен спорт. Искам да благодаря за подкрепата и се надявам, че с ваша помощ до година ще успеем да защитим всички титли, които са спечелени. Благодаря ти, Здравко. Следващият, когото ще поканя тук, като представител на медийната група на Актуално, това е Владимир Ветев. Заповядай, Влади. Имаш честа да връчиш на една много приятна дама. Чека, заповядай. Ами, най-вече да пожелая на всички вас успех и успешна реализация на проектите ви. Наистина, колегата преди мен каза, беше много интересно да чета това, което сте написали, как добре сте си издържали нещата. Еми, само напред и нагоре. Иляна Стоилова, Ветроходство. Благодаря на Еврофутбол за подкрепата и разбира се на Фондация за граждански инициативи. Страхотни сте, много ви благодаря. Ще се постарая да развия ветроходството тази година и да достигна поставените си цели. Благодаря ви. И успех на всички! Сега, както разбрахте в самото начало на нашата церемония, колегите от Националната спортна академия и приятелите от Националната спортна академия тази година са наш много ценен партньор, тъй като ни помогнах изключително професионално с хора, които да оценяват кандидатурите в съответните видове спорт. Затова приканвам доцент Румян Христов да връчи първия чек. Надявам се да е на късмет. Поздравление за Еврофутбол, за инициативата. Искам да уверя, че не само в всички, че не само в оценяването ще съдействаме на тази програма, но и на всички спечелили и млади таланти, че научният капацитет на Национална спортна академия, преподаватели са винаги на среща, за да ви съдействат и помогнат във вашето развитие. Към мен е Каракова и Мутояк. Е, брат и да дойде.
Корнелия, тук ли? Тук. А, тук е. Искам да благодаря на Еврофутбол за подкрепата и да пожелая успех на всички. И аз благодаря. Както вече разбрахте, това са брати, едната ни двойка брат и сестра. Сега ще приканя Ваня да заповяда, Николова, от Канал 3, които са наши също медийни партньори. Те така много съвестно ни подкрепят и в оценяването, и в отразяването. Благодаря ви, колеги. Благодаря ви от мен. Преди да връча чека, да пожелая много здраве на първо място на всички призьори. Бъдете търпеливи, бъдете упорити и много късмет, успех на всички. А тук нека да дойде Карина Колие. Искам да благодаря на Еврофутбол не само за финансовата помощ, но и за моралната, защото тя е огромна. Надявам се да ви зарадваме в края на годината много. Ще дам всичко от себе си да го направя. Мерси. Кари отново е за втора година. Искам да ви обърна внимание, защото се опитваме да има и приемственост, но също така от тези 25 човека, 17 са нови за първи път, които финансираме. Разбира се, това е в резултат на оценките, които са получили. Ще приканя нашите колеги от информационна агенция КРОС, с които през цялата година работим буквално ръка за ръка, с благодарност за всеки един ред, който изписахте за нас и за всяка една думичка, която ни подкрепяхте, с благодарност за това, че оценявахте. Силвия Янчева от КРОС, заповядай, Силва. Благодаря, Ели, за невероятните думи. Това наистина е признание за нашата работа. Преди всичко искам да ви поздравя вас, организаторите, българският спорт и младите български таланти наистина имат нужда от такава подкрепа. На самите таланти желая ви здраве преди всичко и непрестанна воля за успехи и все нагоре. При мен да заповяда Кристина Ташева. Здравейте! Благодаря на Еврофутбол за втора поредна година. Надявам се и тази година да е толкова успешна, за да оправдая доверието. Благодаря много! Една истинска българска грация. Сега ще представя един колега, с когото съм в така много близки отношения в последните години, най-вече с изключителния професионализъм, който показва по отношение на спорта в България. Много малко са такива. Искам да ви представя Евгений Николов от Българската национална телевизия за това, че и формално, и неформално ни подкрепяше като програма и мен конкретно през годината. Благодаря ти, Гена. Първо искам да благодаря на Еврофутбол, на фондацията Работилница за граждански инициативи, а Кирил Милов да се подготви между другото. Да ви благодаря за това, че правите това явление в българския спорт, защото наистина вашата програма е явление. На всички спортни таланти им пожелавам някой ден да ни накарат да се чувстваме горди, че сме българи, когато ги видим на най-високото място на почетната стълбичка, да чуят химна на България. Кирил, заповядай! Ти имаше шанса да спечелиш сребро, сега да спечелиш и злато вече на голямата олимпиада. Заповядай! Здравейте на всички! Искам да благодаря на Еврофутбол за тази финансова подкрепа и успех на всички състезатели. Казах ли ви, че Евгения си е научил предварително урока, без да знае за какво става въпрос? Сега ще покани още един колега, представител на телевизията Майка,
с това клише ще бъда в момента, така ще си помогна. Илия Илиев, който за първа година ни подкрепя в оценяването. Благодаря ти, Илия, твоята помощ като за първа година е неоценима за нас. Благодаря ти. Благодаря и аз за предоставения шанс. Искам да кажа, че всеки от нас, който по една или друга причина се е докоснал до спорта, знае колко много труд и усилия коства всяко едно лично постижение, а пък да не говоря за медалите от големи първенства. Знайте, че много труд коства и на фирми като Еврофутбол да ви подкрепят всяка година вече 4 години. Оценете го и се надявам това, което сте написали, да бъде само основата на всичко, което ще постигнете тази година. Имам честа да поканя тук Майкъл Иванов, Мотокрос. Искам да благодаря на Еврофутбол за оказаното доверие и се надявам да сбъдна целите си през новия сезон. Сега ще поканя господин Стефан Попов от Министерството на икономиката, който е много веж в занаята на проектите и не е запознат със спорта, но покрай нашата програма бих казала, че вече му е станало любимо хобби. Следи ви също така с огромен интерес през годината, така че още един път благодаря, защото това е една наистина външна оценка на всички проекти. Стефане, заповядай. Благодаря на Еврофутбол и на Фондация Работилната за граждански инициативи за тази наистина прекрасна инициатива, която вече 4 години осъществява доста мечти. На вас, спортни таланти, всички вас, желая успех, високо вдигнати глави и да радвате всички нас с вашите успехи. А сега на сцената ще поканя Марая Любенова, джудо и самбо. Благодаря за подкрепата от Еврофутбол и късмет на всички таланти. Сега отново ще помоля представител на Националната спортна академия в лицето на Деси да заповяда. Един от хората, които, скъпи спортни таланти, може да се обръщате за подкрепа по отношение на Националната спортна академия, истински професионалист и наш партньор. Заповядай, Деси. Първо да ви кажа, че ви пожелавам успех. Пожелавам ви да сте живи и здрави, да постигнете всичко това, което душата ви иска, сърцето ви бленува, много медали. Национална спортна академия ви чака като наши бъдещи студенти. Сега да заповядам Мариела Николова. Искам да благодаря на Еврофутбол за тяхната подкрепа и наистина с помощта на този чек ще мога да преследвам целите си. Благодаря. Идва ред на един колега, когото след като напусна журналистическия бранш, се пристрасти толкова много към програма Спортни таланти, че пожела да остане оценител. Моля да приветствате Ивайло Кармазов. Да, го виждам. С благодарност за това, че оценява за поредна година. Здравейте. На първо място искам да поздравя организаторите на тази инициатива и че продължават за четвърта година да подкрепят спортните таланти. Искам да поканя при мен Натали Маринова, художествена гимнастика. Благодаря на всички, най-вече на Еврофутбол. Надявам се с този чек да осъществя мечтите си. Още една бъдеща българска грация.
Малко извънредно ми се падна честта на мен да връча един чек, но той абсолютно е така фундаментален и знаков, защото човекът, на когото ще връча този чек, миналата година имаше огромната подкрепа на своите съграждани от Кюстендил и стана спортен талант на публиката. Сега Никол Стамбулийска е оценена подобаващо. Заповядай. За мен огромно удоволствие. Здравейте! Благодаря много на Еврофутбол за огромната подкрепа за втора поредна година. Благодаря на моя треньор, без който нямаше да съм тук. Искам да пожелая на всички спортни таланти много успехи и много здраве през настоящата година. По край Никол да кажа на всички, че тези, които не са достигнали до квотата от 25 човека, които да бъдат финансирани, в рамките на една седмица ще отворим конкурса за спортен талант на публиката, чрез който ще бъде избран за финансиране още един, който получи най-много вотове. Така че имайте го в предвид за тези ваши приятели и познати, които са кандидатствали, но не са били избрани. Сега ще помоля и доцент Марин Гъдев от Националната спортна академия. Отново човек, който е изключителен професионалист в своята област, да връчи поредния чек. Благодаря ви. За мен е чест и привилегия и същевременно голяма отговорност, като част от екипа на Еврофутбол, като оценител, да присъствам сред вас и да връча този чек, награда за бъдещо развитие на Павел Моравенов. Пожелаваме като първи стъпки големи успехи в своето бъдещо развитие. Мерси. Здравейте на всички. Искам да благодаря на Еврофутбол и Фондация Работилнски инициативи и да пожелая успех на всички спортни таланти. Още един представител на Националната спортна академия има честта да връчи чек на един от, може би, най-бързите бели хора на земята. Пожелавам много. Никола Николов да заповяда. Може би трябва да го изтича заедно с Павел. Благодаря ви. Искам да пожелая на всички млади таланти, момчета и момичета, освен да си сбъднете своите мечти, да донесете на България много медали, макар и златни. А при мен да заповяда Петър Пеев, лека атлетика. На всички. Искам да благодаря на Еврофутбол, на Фондация Работилница за граждански инициативи, за това, че за втора поредна година ми даваха шанс да се покажа какво мога. И се надявам всички заедно да постигнем целите си и мечтите си. Благодаря. Тук е мястото да кажа, че преди връчим последния чек, че трима от спортните таланти, които са избрани, не присъстват, но вие ще си ги погледнете в информацията, която имате в пликчетата, кои са те. Също така ще ги обявим на нашия сайт и на сайта на фондацията след час. Искам да кажа, че тази година отново имаме хора, които са параолимпийци. Един лекоатлет Антуан Божилов, един състезател на тенис на маса, също параолимпиец Денислав Коджабашев, и третият, ще имам честта да приветствам Жоро Цветков, който да го обяви. Здравейте, на първо място
за поредна година да благодаря на работилниците на Еврофутбол за тази кауза, вече бих казал. Според мен това отдавна мина рамките на проект, инициатива, по-скоро е кауза и за двете организации. А и на второ място, така съм последния път по-четен, да споделя моето удоволствие от това да четеш тези проекти. Извън написаното слово, извън целите, които си поставили тези млади хора, е радващо, стимулиращо и зареждащо да видите толкова много амбиция, талант и потенциал събрани на едно място. Благодаря на тези млади хора, те са главният герой и за мен удоволствие и чест да поканя Христо Радев в лека атлетика да получи своя чек. Целта ми е да дам високи резултати, а това смятам да направя. Благодаря ти, Христо. Много се притесняваше, но мисля, че се справи. Браво на теб. Така, колеги, с това мога да кажа, че приключи нашата официална церемония. Приканвам всички спортни таланти да заповядат за обща снимка. Също така искам да кажа, че колегите и присъстващите гости могат да заповядат на коктейла, който е в дъното на музея. За всички таланти искам да ви кажа, че има кратък инструктаж, така че моля ви си не си тръгвайте, останете след общата снимка, за да ви обясним, особено тези, които са за първа година. Още един път от името на Еврофутбол и на Фондация Работилница за граждански инициативи искам да ви благодаря за това, че сте част от нашата програма, на всички. Да ви пожелая много здраве. Днес е Световния ден на здравето, на здравеопазването. Бъдете здрави, вярвайте в себе си, защото само чрез вяра в собствените усилия ще имате шанса да преминете границите, които има пред всеки един професионален спортист. Също така искам да ви кажа, че трудът, който полагате, рано или късно се възнаграждава. Дори и да не е в така кратки срокове, един ден, когато се обърнете назад, ще видите, че си е заслужавало. На добър час, моля, заповядайте за една обща снимка.